Уважаеми зрители, за мен е чест и удоволствие да ви представя едно от най-големите имена в световния тенис. Тя е печелила всички най-известни турнири от големия шлем в смесените двойки. Печелила е Уимбълдън, Australian Open, Roland Garros, US Open. Освен това, тя е тенисистката с най-дългите крака в света. При мен е Даниела Хантухова. Hello! Добър вечер! Добре дошла! Вече знаеш добър вечер на български? You know, добър вечер. We have the same in същото our и в мой роден език. Ти си словачка? Словак. Как си? Как се чувстваш в България? It's my first time in Sofia. За първи път съм в София и ми е много вълнуващо. Защо си тук? Why are you here? Because we've got the Защото great tournament here. Имаме голям турнир. Да. Masters of Champions. Това са Masters на шампионките. Турнир на шампионките, да? Турнир на шампионките. Кои са другите големи имена, които ще видим тази седмица у нас? Well, I think the field is the strongest ever. Мисля, че е много силен турнира. There will be Caroline Wozniacki. Caroline Wozniacki. Тя е бивша номер 1 в света, Надя Петрова. Мария Кириленко. Couple other names. И още няколко имена. Даниела Хантухова. I'm part of that as well. And it's going to be very exciting tournament. И е много вълнуващо да играеш такъв турнир. Да поговорим за твоята история. Как момичето от малкото градче Попрат, Словакия, стигна до номер 5 в световния тенис, спечели толкова турнири? Като бях много малка, на 5 годинки, гледах Мирослав Мечияр, като спечели златния медал за моята родина. И молих мама и татко да ми купят ракета, за да стана олимпийски играч. Чувал съм, че си свирала на пиано. Да, и това на музикално училище ходих в продължение на 8 години. 8 години? 8 years. Да, защото родителите ми казаха, че тениса не е сериозна работа. Ами ти гледай училището, пианото, музиката, обаче тениса не беше много сериозно нещо за тях. Значи ти си сериозен музикант? No, not serious. Е, чак толкова сериозен. Не, не. Спрях. Доста отдавна спрях да се занимавам. Сега може да свириш нещо? Can you play something now? I can a little bit, but I don't може, малко, ама много не си спомням. Така, каквото ми е в главата още. Баба ти е била първият треньор по тенис? Yes, exactly. My grandma was my first coach. She was точно така, тя беше първата. Тя самата играеше тенис. И всъщност всичко постигнато в моята кариера дължа до голяма степен на нея. Два пъти печелиш Индиана Уелс. Един много голям турнир. Това ли е най-голямата ти самостоятелна победа в тениса? Victory in tennis for you? For me, yes. За мен, да. Невероятен опит беше, особено пък като повторих още веднъж да я спечеля два пъти. След големия шлем, това е най-големия турнир в света и никога няма да забравя. Особено първия финал, който играх срещу Мартина Хигинс, тогава тя беше номер 1 в света. Как се чувства човек, като победи номер 1? Тя ми беше идол от най-ранните ми години, така че беше невероятно. Да ви кажа, бях много млада и въобще не осъзнавах. Все ми се струваше, не така, лесна работа, защото ми беше много приятно да играя. Въобще не се бях замислила за резултат. А кога ти е било най-трудно? Знаете ли, много ми харесва това, което правя. И понякога, като загубим, е много тежко, но не бих променила това, което се занимавам въобще. А това, че медиите са вторачени в нея? Медиа фокус. Ами, част от моята работа е. От много ранни години съм изложена на светлината на прожекторите и свикнах. В началото, като си млад, малко се възгордяваш, но поле постепенно човек свиква. Не ти ли умръзва понякога? Не, защото всеки път, като се събудя, казвам, такъв късмет извадих. Правя това, което наистина много ми харесва и не бих променила нищо в живота си. А защо смесените двойки е най-голямата ти сила?
doubles, you are the best. No, because I play with a guy. So защото играя с мъже. С мъж играя обикновено. No, really... А защо най-големите победи с мъже? So why is it that the largest victories come with men? Yeah, because I have so much fun and ами, защото ми е много приятно и не се стяга много, не ми е много напрегнато. Може би заради това и може би, когато играя самостоятелно, много се впрягам и затова губя понякога. А може би с мъже се разбираш по-лесно? On better? What's that? Maybe with the men you go on better? Oh, definitely. That's what I said. I have much more fun. Много по-приятно. It's more exciting. Имам предвид много възможности. Любимият ли партньор на терена? What is your favorite partner on the court? Well, out of the ones I won. От всички с които съм печелила ли? Yeah. I think they were all great guys. Всички са великолепни. I think I would go with Fabrice Santoro. Fabrice Santoro, според мен, as a tennis player, he's just amazing. Като тенисист, той е невероятен, а също и като човек. Много приятен човек. А когато играеш с някой такъв... And when you're playing with someone... Все хубави мъже. All handsome men. Нещо не припомня. Is there something, a spark? Of course, it's always fun to play with someone that's good looking. Винаги е приятно човек да играе с хубаво изглеждаш мъж. И така хората много не се съсредоточават в това какво се случва на корта. А ако хубавия мъж е отсреща? Nice-looking man is opposite, in the opposite team, what happens then? Then it gets really tricky. Е, тогава вече се влушават нещата. Може би се запълваш повече и почваш. Maybe you have more than... No, actually, the opposite, that would be nice. Напротив, аз по-любезно ще играя с него. Спазваш ли определен режим на хранене? I'm actually following a certain pattern of diet. You know what, of course, in the tournaments, I'm разбира trying се, to be very strict and professional with what I eat. Строго подхождам към това какво ям. Very lucky that но I can имам pretty късмет, much eat anything I want. Че такава ми е структурата, че мога да ям каквото ми се ще. Чула съм, че много обичаш шоколад. That you like chocolate. Yeah. Oh my god. Оле, майко. Are you kidding me? Добре, заповядай. Thank you. Thank you very much. За тебе, ако искаш, може да си капваш. You can have it now. Oh, can I have it now? Сега мога ли да си хапнеш? Ще изчакам след като свърши интервюто. Може да хапнеш, няма никакъв проблем. Една лъжичка. Just one. Само да се заредиме с сила. To have some strength. Thank you. Do you want some as well? Искате ли само? Малко не. Okay, great. О, страхотно. Боже ми. Нека да видим едни снимки. Let us now look at some pictures of yours. Те се връзват с шоколада. And that's good. So chocolate as well. Yeah, I know. Cheers to that. Това ти ли си? Is that you? Yeah, it is. Да, аз съм. Защо си се снимала така? Why did you take pictures of that in the nude? Why? Why? Well, I thought it was, you know, ESPN is a great great magazine, obviously very very big in America. Да. And to be on the cover was quite a privilege. Списание с голям тираж в Америка и беше наистина голяма привилегия да си на корицата. That's why. If it was something else, I would not do it. Ако беше нещо друго, нямаше да го направя. It's just the same like the Sports Illustrated. Но то е същото като Sports Illustrated. Славно издание и е с голяма класа, затова го направих. Имаш ли чувство на срам, все пак някакъв или не? Shame on you doing that. Of course, you know, the first couple of minutes. Да, първите няколко минути. Понеже нямам опит, обаче фотографа беше чудесен и така ме отпусна. И си казвам, всички спортисти, с които говорих след това, казаха, че са много хубави тези снимки. Какво си харесваш най-много? What did you like best in that? I don't know. I think somebody else should be doing that. Не знам, тук трябва някой друг да се произнесе. Освен краката, разбира се. Other than the legs, of course. А за откъде идва това за краката? Where does it come, the legs? Where do the legs come? Откъде идва това, че са толкова дълги? Кой го измислил? Родителите, и двамата ми родители са много високи. Мама е прекрасна, даже по-красива от мене. Не, а кой измисли тази фраза, че ти си жената с най-дълги крака в тениса? Came up with the phrase that you have the longest legs in tennis. Honestly, I don't know, because nobody ever measured it. Защото никой не ги е мерил никога. Гледам във вестника, пише най-дългите крака. Не знам кой ни е... Никъде не ни мерят краката преди да играем. Ти самата не си ли ги мерила? Haven't you measured them to compare them? Не. Нямам представа колко са ми дълги краката. Аз съм чул, че са 112 сантиметра. I heard that they are 112 сантиметра. Може и така да е. Така пише. Сега ще ги премеря. Имаш ли човек до тебе? Нямам метър, за съжаление, иначе би ги примерил. Имаш ли човек до тебе? Do you have a guy now? I don't speak about my private life. Не искам да говоря за личния си живот, но имам човек до себе си. А той как реагира на подобни снимки? На тази твоя известност? How does he react when he sees these pictures and that you're so glamorous? По принцип говоря, как реагира един човек?
Тези снимки малко така ревниво подхожда и не иска много хора да ги гледат, но го възприема като част от моята работа. За нея е трудно да си има приятел, нали? It is difficult to have a boyfriend, eh? It is because the way we live. Ами, трудно е начина, по който живеем. Всяка седмица съм на някое различно място, много пътувам и разбира се, през деня непрекъснато тренирам, непрекъснато интервюта медии. Така че ако не са от същата област, в която сме много трудно... Може би трябва да от същата област. Maybe it has to be from the same field. За да те разбира. Да, може би. In order for him to understand. I'm gonna say more. Да. Няма да кажа повече. Чувал съм, че си много силна физически в ръцете. Това верно ли е? Is that true? You have a strong grip. Да. Така е. Защо? Как си го постигнал? Не знам, но виждам, като вляза в фитнеса, доста мога да вдигам. Колко килограма можеш да вдигнеш? How many kilograms can you lift? In what? The squats I can make. От лежанка, да речем. The bench press? Bench press. Не, bench press we don't do so much. От лежанка не качваме много, защото трябва да внимавам за раменето. Обаче с клякане 70-80 кила. Браво! I'm a professional. Да, да, да. Съм все пак, да. Направил си календар в Камбоджа. You had a calendar made in Cambodia. Защо там? Why in Cambodia? I didn't do it in Cambodia, but it's going to. Не го правих в Камбоджа, но то е предназначено за моята фондация в Камбоджа. Ти помагаш на деца? You help children, да. Yes, the idea came a couple years ago. Да, преди няколко години идеята дойде с брат ни. Разбрахме, че животът ни е просто един късмет с него. И е време да върнем от този късмет и да помислим за неща, как можем да го направим. И започнахме с да помагаме и фондацията всъщност оказа... Знаеш 6 езика? You know 6 languages. You can speak 6 languages. 5? 5, 5. Как можеш да знаеш 5 езика? How can you speak 5 languages? I mean, with the traveling and since като човек пътува от 12 годишен, навсякъде съм обикаляла в света и естествено човек хваща. По времето на социализма се говореше, че има една такава странно развита личност. All developed personality. Може би ти си тая личност. Maybe you're the all developed personality. I don't know. Печелиш тенис. You win tennis. Дърпаш 80 килограма. Знаеш 5 езика. And you have speak 5 languages. I think it's all thanks to my parents. Всичко се дължи на родителите ми и начина, по който са ме възпитали и огледали. И наистина от тях имам всички научени ценности. Как би продължил изречението? Нека говорят, това е финален въпрос. Sentence, let them talk. I think we should appreciate everything we have in life and that we always have enough. Нека да говорят за това, което имаме в живота и защото ние имаме винаги достатъчно. Добре, благодаря ти за този разговор.